Предполага се, че размножаването на хората е ставало винаги по един и същи начин. Чрез сексуален акт, при който се получава зачатие. След това развитие на плода в продължение на 9 месеца и раждане. Това е един сложен, продължителен и труден процес. Това е един сложен, продължителен и труден процес, при който съществуват много рискове. Затова познаването на процеса на бременността и раждането е основно човешко познание, което има пряко отношение към оцеляването на човешкия вид. Това обяснява защо сред всички други знания, които са показани в пещерата Магура, е отделено толкова много място и на тази тема. Тук проличават и разликите между примитивния получовек, полуживотно и развития човек, който е член на развито общество. Тук проличават и разликите между получовека, полуживотно, какъвто предполагаме, че са били нашите предци в онова далечно време, и човека, който е член на развито общество. Докато животните нямат представа защо забременяват и как протича процеса, то човека има представа за това. Но докато един обикновен необразован човек знае само, че има бременност и че следва раждане, то човекът, който е член на развита култура и е образован, знае дори и как се извършва този процес. Знае как става зачеването, знае колко продължава износването на плода и през какви фази минава. Знае кога настъпва раждането и знае колко време и какви грижи трябва да се полагат за новороденото. Дори на нашата съвременна наука тези неща са станали известни едва наскоро.